А тия се отворят, ама страшно ме човек. Какова пиля се работи? Всичко лом направи. Предпладнено ще кажа. Josse, ovdje li ošte na god? Svi toliko, a? Tuka, ne i toliko. A? Samo ribi kilo. Da. Ajde da rikimo natrag,
Hoort er wat even slim op hem? Два, не? Плавно було.
гледате лошо što je bravo stao. Сега тази година, не знам колко година, баш няма пам да ти кажа моторно. А важно, Геро... 64-та да е. 64-та. Геро почти, вода я така дойде. Ама това не го седя тук баш, сега ако ще това зеленino. И седи се водата, и това колито, прави избете. Стоеше трапо тук, бе. Стоеше трапо, ама реката изкупа, на цяло изкупа реката. Да ти кажа моторно. Я това и напиша.